Какво ви накара заедно с регионалната библиотека Партений Павлович да организирате една академия за творческо писане? Опитът ми като учител и сега на позицията, на която работя, експерт по български език и литература. Като експерт трябва да провеждам работата си, да организирам работата си по националната стратегия за повишаване на четивната грамотност. А преди това като учител, то беше неизменна част от практиката на учителя. Творческото писане и творчеството на децата е един невероятен път, по който стигаме до тях, откриваме ги и ги преоткриваме. За това именно опитът ми учител стои в основата на тази инициатива да създадем тренинг по творческо писане, който да заложим в програмата на регионалното управление и да си сътрудничим с регионалната библиотека. Като че ли тази творческа академия реанимира литературата като изкуство, достъпно за младите хора и не акцентира литературата като научна дисциплина, защото като че ли масовото образование в България слага акцента по-скоро върху продуциране на научни или критически текстове върху литературните художествени текстове, докато тук тръгвате като че ли с обратния подход, търсите творческото начало? Определено. Определено това ми е била целта и това търсим ние от децата, за да ги направим съпричастни към четенето и разбирането на художествения текст. Ние не очакваме те да са поети и писатели веднага след тези издания на нашата инициатива. Напротив, да им дадем шанс за изява, защото най-напред децата в себе си са творци. В най-ранното си детство те са творци. Те се творяват свят, като го познават. Това винаги съм си мислила. И тогава, когато правят първите си опити да нарисуват нещо и да разпознават картинките и буквите, те откриват и сътворяват в себе си свят. После някакси образованието ми като че ли това го потиска. Образователната ни система това го потиска, изолира акта на творчеството, а те, за да изразят себе си, могат най-добре да го постигнат чрез играта. Изкуството и игра, нали? Със сигурност да, особено когато си говорим за един малко по-неформален формат, вън от училищната скамейка. Да, и още нещо. В практиката на учителя, един от подходите, който е обичан и сега напоследък определен като иновативен, това е ученето чрез правене. Възрастта 5-7 клас е възраст, в която децата все още нямат развито абстрактно мислене по друг начин, за да възприемат сложни категории, граматически понятия, терминология филологическа. И поради тази причина всъщност те е по-адекватно, съм намерила аз в практиката си, да ги накарам да направят това. Тоест, ако трябва да обясня на дете в четвърти или пети клас как се прави, какво е епитет, е по-добре да го направи сам. Какво е олицетворение, е по-добре да го постигне само. Така че от тази гледна точка инициативата има задачата действително да даде умения на децата, които да бъдат полезни за тях. И защото смятаме, че много е важно човек да може да споделя себе си. А овладяването на изкуството на словото е именно това. Върху прозата или върху поезията ще сложите акцент в тази творческа академия? И с кои жанрове ще срещнете децата? Знаете ли, изненадахме се предния път в първото издание, защото бяхме предвидили поезия. Но се оказа, че сред децата има много желаещи. Те бяха 18 деца тогава. Има много желаещи от тях, които искат да пишат проза, така го наричат, или да пишат разказ, или роман. И всъщност малко останаха тези, които да опитат в поезията, така че позволихме им да пишат и в двата рода, да го кажа. Разказваха истории, писаха есета някои от тях. Други пък описаха с темата за приятелството, да направят своето стихотворение. Сега сме готови да създадат текста, който желаят, в жанр, в който желаят. Предвидили сме задачи за поезия, развиване на тези умения, да създадат рима, този път да си поиграят с епитета и метафората. Предния път обекти бяха сравненията и метафорите на нашата работа, но ще очакваме приятните изненади. Да очакваме ли в следващото издание обръщане към третия литературен род, драмата? Мислим, това го предвиждам пак родено от практиката. На миналата година ученичка от езикова гимназия създаде роман, но в същото време тайно от всички популярности правеше опити в драмата и смятаме, че това е занимание за по-големите ученици. За това следващия тренинг, който предвиждаме да направим през следващия, ще бъде с гимназисти и за тях ще бъде отворен и този жанр, и този литературен род.